Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате дискусионно студио на телевизия скат, аз съм Стоян Иванов. Денят е 1 декември 2017 година. и 1 декември. Наближава кореда, както знаем, на кореда да се случват чудеса. Днес обаче с вас няма да си говорим за чудеса, а ще говорим за едни такива житейски неща, като сватби, разводи, е, не, погребенията, ще ги прескочим. И Разбира се, когато има сватби и развод, разводи, има и секс. Има и сексуален тормоз. Ще си говорим и за тормоз по-холивудски. Гозов студиото е доцент Иван Цеков. Здравейте, доцент Отдавна не сме се виждали в това студио, защото така, що не идвате? Шегувам се. Разбира се, а, когато а, има тема, която да обсъждаме, и аз съм ви поканил, вие сте озивчив да дойдете, но първо, развод по британски. Ще си поговоря първо за развода по британски, за преговорите за напускане на Великобритания на Европейския съюз. И това не е първата тема. До къде стигнаха преговорите, какво се говори, какви суми е склонна да плати Великобритания. О нещо като алименти за развода се плащат за да напусне Европейския съюз. А, това ще ни е първата тема за разговор. А, като ще си говорим за Брекзит, искам да ви задам следния въпрос. Нашата традиционна СМС-анкета. А въпросът ни е следният. Ще стане ли по- сплотен Европейският съюз след развода с Великобритания. Ще стане ли по-сплотен Европейския съюз след развода с Великобритания? Това е въпросът в нашата традиционна смс анкета. Тази вечер, а вие знаете как можете да отговорите в анкетата, нали? Така, изпращате на кратък номер 1914 смс с текст да или не. Кратък номер 1914 смс с текст да или не, като отговор на въпроса, ще стане ли Европейският съюз по-сплотен след развода с Великобритания? въпросът, както и номера, на който можете да изпратите тази смс, ще ви бъдат изписани след мъничко от нашите колеги на екран. Изписаха го вече. Браво, колеги, благодаря ви. Очакваме вашето гласуване. Господин доцент, аз обаче предлагам преди да говорим за малко по-умръзната тема, но по-важна, разбира се, за Брекзит а, и за това какво ще се случи в крайна сметка при напускането на една от най-големите страни в Европейския съюз. Беше станала втората економика, по-добре беше изпреваряла Франция, след Германия втората економика в Европейския съюз. Все пак, да уважим британските кралски традиции, британското кралско семейство и едни хубави неща, които се случват там. Колеги, давайте първо видео. Какво уважаеми зрители? Предполагам, разпознахте, разпознахте лицата. Това е видеоматериал от днес. Първото така официално публично появяване на принц Хари и неговата възлюбена американската актриса Меган Маркъл, която му е вече официално обявена за годиница, бъдещата му съпруга Меган Маркъл, дето се вика, те се представиха официално пред обществото на Великобритания. Виждате с какъв интерес ги посрещат всичките. Абе, направо кралски дебют. Кралски дебют и реакциите бяха в Великобритания, не само в Великобритания, и по света. А, трогнати, очаровани, обожаваме ги и така нататък, и така нататък. Сега, тук има една малка подробност. Принц Хари се пада четвърти или вече слезе на пето място. На пето, на пето място слезе като престол наследник след раждането на, на, на да, децата на неговия брат, наследник на британската корона. На британската корона има една интересна традиция. На времето един крал беше свален а, от престола. Да. А... Заради любов. Заради това, Баткъм. че се залюби а с... с разведена жена. да, и разведена. Меган Маркъл, която е наистина красива, лъчезарна и под това, което а, съм виждал Защо? от нейните изяви, нейни интервюто, очевидно и умна жена, а, е разведена. Само, че времената са минат. Не сме 30-те години на 20-ти век, а сме значи 2017 година, началото, първата четвърт на, на 21 век. Още една подробност. Веднага толкователи на британското традиционно право обявиха, че каквото и да се случи сега, принц Хари не би могъл да стане крал на Великобритания поради простичката причина, че се е омъжил. Не за това, че тя е разведена, това вече отпадна като изискване. Впрочем, някъде е отпаднал в, в миналото, знаете, заради Камила Паркър. А, ами защото а, нямала кралска кръв. За разлика от Камила Паркър, която <тълнен> по благородна може да и някаква връзка да. с да, управляващи династии в Англия от време оно. Хубаво обаче ени хора от... Мисля, че от Нотингам ли бяха или от някъде друга, трябва да погледна тук справките, които съм се направил. Едно от най-уважаваните генеалогически дружества в Великобритания. Това са едни хора, които се занимават с родословието, родословните дърва дървета, щех да кажа, uh, на благородниците от цяла Британия и не само от цяла Британия, по света. Uh, ровиха, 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 ровиха и успяха да изнамерят, бе господин доцент, uh, кр... кралска кръвчица са и на тази така симпатична и лъчезарна uh, млада жена uh, Меган Маркал. Оказа се че по линия на някакъв неем, пра, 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 пра дядо, който е пристигнал в Нью Ингланд, в Нова Англия, територията на сегашните Съединени щати, от а, Англия, през 1600... С... Абе, някъде с... по времето с... на Мейфлава с... Корова. С... Да, ами ако да. не първия, втория, третия ще а, да е бил. Защото те от първия са като благородници са имат в Америка. От първия са да. най да. да, да, да. да. Трябва да видя дали пък не е с първия. Та, този въпрос не е, Се пада на някакъв пра-пра-пра-пра-пра-пра-внук пра, на... Вече забравих точно кой е британски крал, от коя династия, от 1300 и някоя си година. Та намериха и на къв, е, така че вече може да сме... Може сме спокойни двамата да. с вас, английският трон да. няма да усироте. Е, дори и петия е негде и той има право. Да, този, Ако нещо има. не дай си Боже се случи с другите... С останалите, да. -х -х, да. всичко се случва. Сега още една малка подробност има цялата тази картинка. Според съвременния политкоректен говор на някои лица от Съединените щати, за съжаление той е говор за да се налага много агресивно и в Европа, и включително в Великобритания. Покажете пак хубавата, мич, хубавата жена Меган Маркъл. Меган Маркъл е афроамериканка. Ето, вижте това хубаво момиче. Да, според политкоректния говор тя е афроамериканка. Са, това, че не ви прилича на афро, не бива да ви очудва, защото... Квартеронка, нещо, знаете. Или... Не... една осма. Не, не по-малко. -по не на баба или прабаба е била... 16 е Да, е била всъщност там със смесена кръв. Тоест, тя самата не е чисто а, потомък на а, закараните на сила роби от Африка. Черни роби, негри. Негри на българ език не е обидна дума. Но има някаква такава кръвчица, която впрочем прави да изглежда по, как да кажа, лъчезара, някакси по-здрава, отколкото, иначе много симпатичния, но доста белезника в принцип. И с обоничари. <сълтава> <сълтава> да. Ще се вземат младите на всичко, върви господин. Ще се вземат. Слушам ви, да. Обаче, да. сега там добре върват нещата, но най-интересното е, че в кралското семейство, което трябва да бъде символ на традицията, е, на път. Е. Е. Добре, значи там може да се получат разни новости, някакви изменения на статуквото. А когато <към> Англия отиде с Европа, се оказва, че е сгрешила. Значи, тя се връща на традиционния си консерватизъм, на имперското мислене, на следобедния чай, където възрастните английски дами файфа, се занимават кол. с файфа, колко да... Се и колко е по-английски да кажеш, колко са неморални, мързеливи иммигрантите, които им работят там по нивите, нали, там, които те са взели по тарен да прибират реколтата и това. Това е толкова по-английски. И толкова с хубаво стана. И дори то победи, бе, защото те в малките селища, в малките градове, именно тези хора победиха да кажат, че не можете. те трябва да се отделят Пречи им този европейски Сега, доколко, съюз. Доколко, доколко обаче, господин доцент, това, което казвате, е Не, той има и други неща. И други защото неща то, неща, то повтаря общо взето тезата на тези, които изгубиха изборите, че някакви там общо взето зле образовани селендури по малките села, малките грачета са направили избора, за разлика от другите умните и... и красивите, които... Това, изгубят, е... това е да си очистят собствените си лъжи, защото много от Елитът в Англия говореше против Европейския съюз, говореше против емигрантите, плашеше с някакви вълни от емигранти, с някакви милиарди, които трябва да се дадат за тях и така нататък. Така че и голяма част от елита, между другото, после той се скри този елит, който яко лъжеше хората и ги плашеше. Така че и това нещо го има, не, не са нещата само в сферата на стария традиционен а, провинциален, дълбоко провинциален а, консерватизъм. И критиката към Европейската бюрокрация, и така нататък. Сега, вероятно, европейската бюрокрация, не само англичаните критикуват, макар че. А, ако се направи сметка колко от тези бюрократи са от е, англосаксонски происход, т.е. и от е, Великобритания, т.е. от Шотландия, от Ирландия или от Англия, ще се окаже, че те са сигурно толкова, сколкото от източна Европа. И се питам, добре, да те какво са правили? Не са ли смягчавали нали, бюрократични език и така нататък? Но въпросът е, че се запазва гордостта и величието на Англия и независимостта и... Сега, другото, което е забавно след Брексита, Гордия Биондън в момента не е горд. Първо са получили едни трусове в елитите. Много хора, които беха излезли на сцената като агитатори за Брексита, се скриха. Консервативната е, партия загуби. Извинявам се, да. имам видео, което днес гледах, не съм го свалил, понеже е, не знаех, че ще ми трябва, макар че мога да. веднага да го намеря тук а, в YouTube. А, имам изказване на Аджил Фараш, например който продължава да обсъжда темата за Брекзита и а, той конкретно се изказа и на тема цената, която ще се пътне, но това след малко. Ами... А Бори Джонсън продължава да, който беше фен на Брекзита, продължава да участва в политиката. Сега някои други се изпокриха Изпокрих. и оставяха Тереза да. Мей малко като в небрано лоза. Тя по принцип беше против но сега трябва да... Е, Ема так... това пакет... това пък е Брекшит, казва го това и сега трябва да... Еми... След те референдума обаче. Да, след... а... Абе, 2% не знам колко утвърждаваше. Но както и да е, все пак 2% е 2%. С 0,2% да, да е пак едното, едно... да. едното преобладава. Нали? Сега бягството на фирми, рушението на иллюзии, че ще стане ефтино напускането и лесно напускането. И сега тук се получи, че Гордия Обион влезе в ролята на един ориенталски търговец. Помняте ли си, че беше 20-25 милиона те ще ха да дадат? Милиарда. За, милиарда щеха да дадат за а, развода. Паунда. Паунда, да. Сега се сега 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 да говори да за 50-50. Поготвил 50, съм едно видео, за да не го... 55. Па беше лек Брексит, па твърд Брексит, пак Подготвил съм едно видео, за да не кажа зрителите, че не тук нещо, си говорим просто. Видеото се базира на информация от британската преса. Вярно, информацията а, не цитира по именно източници, но е от няколко различни британски вестника, които твърдят, а обикновено британските вестници, за разлика от българските, когато го твърдят това нещо. Казвам обикновено, не винаги, но обикновено че го знаят от различни независимо авторитетни източници, които са пожелали за сега да запазят анонимност, то обикновено, когато в Англия вестниците, поп, няколко вестника го твърдят това нещо, това 90 и няколко процента отговаря на истината. Значи шанса да, да се окаже измама е много малък, няколко процента. И ако се окаже измама, то обикновено измама свързана с едва отгоре, някой е спуснал. Както им спуснаха на времето и на BBC, и на други е, по-малко авторитетни, но също авторитетни британски медии, историята с химическите оръжия в Ирак. Да, да, BBC повдаряше тая лъжа, но истината е, че самата BBC беше излагана от е, правителствени източници. А, така. Това го правя само като вмятане, а сега на кратичко видеоматериал, какво твърдят британските медии, следващото видео, колеги, Та твърдят, че Лондон и Брюксел са се договорили за методологията, по която ще бъде определена сумата за Брекзит. Ще видим ли видеоматериала? Британското правителство според Дели Телеграф се е ангажирало да плати между 45 и 55 милиарда евро. Uh, като в тази сума влизат и 20 милиарда евро, които Лондон дължи на европейския бюджет за периода 2019-2020 година. Това е в носката на Великобритания. Uh, това е дед, uh, Дели Телеграф. Други, други обаче издания uh, британски твърдят, че сумата също е по-голяма и uh, uh, става дума за сума между 50 и 55 uh, милиарда. А, докато Европейския съюз а, настояваше за сума а, между от 60 до 70 милиарда в различни варианти. Тук виждате а, преговарящите а, за Брекзита от страна Европейска и от страна Великобритания да не влизаме повече. Показах ви видеоматериалите просто а, като иллюстрация на това. Но нека да си спомним и колко твърдо те отначало говориха за 20-20 нещо, няма да дадат повече така, после, нали, така, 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 нещата са разшириха. Те видяха, че е, нещата не са толкова спрости, колкото остават. Макар, че като погледна така походката на Тереза Мей, тя така излъчва оптимизъм, решителност, динамичност и така нататък. Но Добре. това съвсем не е съответства на, на нещата. Които Защо същат? са тези пари, обаче, господин доцент? А, значи, има една вноска, която Британия, тя е подписала договора и се е задължила да се връща. <към> така. Да, но тя се е задължила <към> да си прави своята вноска. <към> това е подписано вече, то е изчислено. Не можеш посератно на един договор да напусиш да кажеш, аз няма да платя. Окей, това са около 20 милиарда. Alright, да, е ако ще ваше се прави на англичани, е около 20 ваше. милиарда евро са това. А, Британия ще ги плати. Само, че тук вече говорим за 50, нали? Нагоре даже милиарда. То, Защо се слага всички тези разноски, ето както е, например, агенцията, лекарствата и така нататък, институции, които се преместват, документации, реорганизации, с излизането на тяхните чиновници и така нататък, може би всичко това се слага вътре, макар, че ме ми се струва, че е доста голяма сума, не знам точно как се изчислява, методиката след като те са оточнили, едва ли се... ще я научиме точно как е направена или в момента не се знае, но сумата е наистина значителна, плюс това еврото знаеме, че е по-високо от паунда, така че всъщност тази сума е значително по-висока от това, което се говореше за 20-25 милиона паунда. Милиарда. А, нулите да, не Милиарда. милиарда много, много ви моля, много се дразня. Да. че е случайна грешка, но много да. се на колеги журналисти, които редовно забравят нулите и говорят поради което плещат глупости. Сега интересно е, че в успоредно с... Макар, че в момент още да кажа няколко думи. Аз лично считам, че ако така английските политици си забравят така гордостта, може би трябваше да си признаят, че Брексита е грешка и да направят един референдум. Втори. Втори референдум. И мисля, че резултатите от него ще бъдат срещу Брексита. И просто този въпрос, който доби един скандален характер и всъщност унижава така Англия, ще се реши. Мисля, че това е много по-чесно и по-откровено. Да се каже, че е сгрешено, че не е обяснено на хората, че те самите не са знаели каква е дълбочината на процесите, каква е сложността на процесите, че е имало и заблуда до известна степен от определени хора, определени медии. И, може би, това най-приемливо ще бъде. Но, както виждам, на такъв вариант не се отива. Това, обаче, не е ли все пак едно доказателство за. Ако щете стабилността на и на правната система, но и на политическата система и на системата от норми и правила в Великобритания. Колкото е да критикуваме, но бившата империя а, ги изработва тези правила в продължение на стотици години. Те са да, даже да не е. от Магна Харта, ми, още от преди Магна Харта. Има а, закони и правила, които въжат а, и до ден днешен. Някои са видоизменени, но основните принципи стоят. Тоест взели сме един път решение. Най-какво решението е минало през референдум, ние ние тръгваме, виждаме, да, може да сме сгрешили. Но решението е взето и е взето на базата на тези принципи. Не можем да се отмятаме мисля, на не, всеки 6 месеца. Не, това е така, месеца, да. наистина и гордостта и така, наистина. Не, само гордост, това е просто стабилност. Самата стабилност, да, на институциите, защото институцията, да. Да, се да, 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 така, да. англичаните са най-малко хора, които така са, нали, те са се държат и на традиции, и на достоинство и така нататък. Тук има обаче един друг въпрос, който е характерен при всички референдуми. И не е въпросът дали е България, дали е Англия, дали е друга страна. А, така, Това е изключително сложен въпрос. Изключително сложен въпрос. Този въпрос трябва да се обясни на хората с дълбочина. Както каталунците ги подвеждат там да крещат и да викат. Добре да отделяте се и какво става? Ни сте в Евросоюза, ни сте никъде. Ако ви оградат с граници, какво ще стане? Вие не можете да търгувате, нищо няма да стане. Що, Въобще да, това що обусе... не могат? могат. да търгуват, но ще а, си обаче, на какви А, е... на какви цени? На какви цени? И така нататък. И кой ще остане там и въобще. Значи, на, на, хората трябва да се обясни дълбочината на въпроса. А не въпросът да бъде с ура, дайте да дадем ние така, тук, къде. Значи, това трябва да се има в предвид. И това Къпо е на... в България, да строим ли аец или да, да не, не строим, строим аец? Да. Въпросът е много важен. Ами той... Ама той... е толкова специфичен, да че Но... Паркинс отдава пример как е, за навеса на английския парламент дебатите са колко да струват, дебатите са 2 часа, защото всеки знае горе-долу един навес колко струва, а в същото време за атомна централа, която струва 10 милиона, разбира се, това става по за 6 те години, съгласува за 5 минути, защото никой, никой не, е, не знае какво, не какво, е, какво е, е то. Да. Тогава не е знаел. Казали да, да. се специалист 10, 10 милиона, 10 милиона. Значи и тук същата е история. Значи това е толкова сложен въпрос, че е в цялата дълбочина да се постави и, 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 с и, много по-сериозно отношение. Само, че доцент Цеков все пак в Великобритания, въпреки всичко, а, въпреки, че се изприказаха много лъжи и от двете страни, на, на противниците на Брекзита и на привържениците на Брекзита, а, въпреки, че се водеше е една много Дива популистка кампания, наистина, като ударението беше слагано върху работниците от източна Европа, които са им най-малкият най -мал, проблем, доколкото го има въобще. Там, ако ги има такива, са такива, които се лепнаха на социалната им система и те са от... не няма да казвам повече от тях, от какви младсенства, защото ще ме обвините. Колкото от от имат от Европейски съюз, толкова си имат и от тяхната бивша империя. Така ли, така. И, а, но, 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 и то те... не работят. Повечето, повечето от тях те, не работят. Те, те, те реално им бяха по-малкия да. проблем, защото се намираха работа, работеха и това въжи и за поляци, и за българи, и за румънци, и за всички останали, които отидоха там. Вярно, че имаше много популизъм. Само, че все пак, а, когато се реши а, а, да се провежда референдум, а, имаше наистина, да, популистка, но не кратка и доста мащабна кампания, срещи с избиратели, специалисти, дебати по медии на привърженици и на противници. Нещо, което ние в нашите референдуми тук не видяхме сега. Аз съжалявам, ама нито за Белене, независимо какъв е резултат. Сега става по-голям дебат, отколкото тогава беше референдума. Сега става по-сега по дебат. за референдума, който беше нали, иницииран от шоуто на Слави го имаше този дебат. А, нямаше. <laughs> Това дебат. Еми не, там имаше... Съвсем слаб. Едната гледна точка на трапвана по най-популистски начин, но другата гледна точка трябва да признаем, че политиците се изпокриха от дебата. Защо? Защото идваха избори и не искаха да... Защото, тъй като някои от въпросите в референдума бяха откровено популистски, uh, да кажем за субсидиите. Да. Mm -hmm. нали? Така е, да. Или пак за намаляването на депутатите до 100. Седно, че като ги намалиш до 100, всичко ще цъфне и ще върже. А то проблема не е в бройката. А, mm -hmm. та, а, заради това в, в, и наближаващи избори политиците се, се скриха. Те се скриха от опасение и някои от тях се го признаха. Един от тях беше Радан Кънев. При всичките ми критики към него признавам от това, че тогава си излезе и си призна. Да, ние тогава, нали, тяхната партия ДСБ не участвахме в дебата, скрихме се. Признавам се, защото идваха избори и защото ако ние бяхме излезе да кажем какво мислим, щеше е шест... два пъти на ден в най, в най гледното време вечерта и после това, да ни усмивате, да ни подигравате да. Да ни... и да не. сега и дори те да го използват. Не съм фен. Да. Много го критикувам господин да. Кънев, но тук беше абсолютно да. прав. Това беше рекет. Абсолютно. Значи, едната партия, ако каже, не, ние сме за запазване на субсидията, другата веднага ще каже, о, те нагушени, са наяли, са тата, И хората, пък хората повече тук, За кой са тия субсидии? Те, те много и не знаят за какво се използват тия работи, тия пари. И разбира се, ти който даде под... становище, ти ставаш виновен, искан си становище. Абе, субсидиите ще са прекалено високи, прекалено е... високи. Сега аз не искам да влизам в тази тема, защото е друга тема, може е много намовят, голяма. Може да се намалят. А разбира да. се, не може да трябва. <сък> трябва не може да трябва. трябва. Но а... другата теза също е много опасна. Разбира а, се. Изч... Изчезваш, оставя да, ги винаги. Не, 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 бива нещо, което е взето с дебат, да забравиме дебата, с които е взето предишния. Както и да е. Който е на каквото мнение. Вие може да, да, да бахте на друго да, мнение. Да, Въпросът е, че дебати по тази тема на да, прекрасна да, да практика нямаше. Да. Нямаше? Няма. Пак казвам, нито за Белене имаше истински дебати. Нали, о, не забравям вече референдум. Нито за... Нали си спомняте, че президента Плевнелев иници... инициира иницира един референдум. Да, за електронното, да. И там, за съжаление, нямаше истински дебати. Там се взе едно решение, което се превърна в закон. Вярно, че референдума пак не, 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 не събра достатъчно на, на броя гласове, да, да. за да стане задължителен, но се взе решение за електронното гласуване. Аз по принцип съм за модерните форми, само че и двамата знаем с вас, предполагам, че и вие мислите да. същото. Да. Каква огромна опасност крие това? Как днешните манипулации и фалшификации и купуване на гласове. Ще ни се сторят цветенце просто за мириса. Ами много по-лесно. <съща> <съща> много по <-лес. съща> и, и, и правим имитация на референдум, изимал се някакво решение. А вижте примера с Великобритания. Вие сте прави да ги критикувате. Да, популизма повлия. Но те поне го обсъдиха. Те поне го обсъдиха. Да, популистко беше решението, но те го обсъдиха. Може би и те не са имали представа. Пъто кой ли е имал представа след като това за пръв път става, нали смисъл, сложността и дълбочината на проблема? Може би и самите те не са имали представа. Колко сега ви да си проблема е. с правата на британските граждани в Европейски съюз. И правата С, и с правата с... на европейските граждани в Британия. Ами какво? Ще правят Мен... си една кървава рана, която тъкма бяха, нали, запушили, взе за да заздравява Северна, Северна Ирландия. Свободна е доста през граница. Нещо, което позволи на хората Пътвоща. да се помирят след много десетилетия кървави атентати с български работи. Как ще се реши? Абе, какво правим с Гибралтар? Как ще се решат тези въпроси? Хората в Гибралтар гласуваха на два пъти на различни референдуми, решиха да се останат към Великобритания, като някаква автономна част. Само че сега изглежда, се появява отново границата. Затваря Испания в Европейския съюз, Британия не. Всичкото това трябва да се обмисля, когато да се правят нещата. Аз много се разприказах. Вие да. имахте нещо да кажете. Ами не, то сега с Брексита, сега, ако Брексита, аз, аз лично го разглеждам като една една Мека форма, макар, че някои неща ще се отпушат в Европа, защото Великобритания беше срещу по-голямата интеграция, включително и война в Европа. Та и опърничевата и да, е леко да, високомерна опр... британска булка смятана на кусни. Някои, да. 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 някои неща ще се отпушат. Освен това Европейския съюз ще се вземе по-в ръце след това нещо, ще си вземе бележка от тази mm. неща. Нашите зрители обаче ми другото, както мислото... дайте, <сълт> да Дайте, дайте. Поне сега, сега. По а, Въпросът е, разбира се, че загубата си е загуба. Това е голяма държава с култура и така нататък и така нататък и си е мястото и в Европа. Но, а, наред с тези сериозни неща, бих казал дори с елемент на трагедия, а, има и елемент на комедия, като се има в предвид за вихрите се секс скандали, които доха от Холивуд. Те засегнаха и правителството на консерваторите с а, министърът на отбраната. Представете така. ли си този павълник какво е правил? На някаква жена, журналистка, преди 15 той не е бил министър тогава, а, той си сложил ръката на бедрото й. А пък на друга жена и я цалунал без тя да му даде разрешение. Сега, като ги чуеш, тези човек нещата, ако не ги помисли, така може да, да ги отмине. Да помислим сега за нещата. Каква ли е тази или страшно злопаметна осойница, или изключително нещастна жена, която си помни преди 15 години, че някой си е сложил ръката върху нея? Абе, госпожо, толкова ли от тогава някой мъж не ви е докоснал? Бе. Та вие помните 15 години. Така. А пък за искане на целувка. Абе, не знам, аз се допитах до приятели. Картинка от лаптопа, колеги. Да, <към> да, говорете, говорете. За допитах се до приятели. Дали някоя жена е казала на някой мой приятел, на мен не ми се е случвало, той ще каже един случай, който ми се случи, целувай си Или давам ти разрешение да ме целуваш. Е, спомням си там, като деца играхме нещо на доктор, едно момиченце беше по-голямо от мен и вика, дай се скрием в храст, че се целуваме. Това е било единствения случай, когато една жена ми е казала, хайде да се целуваме. Сега, как ще се развиват нещата, не знам в бъдеще. Много е сложен въпросът на мъжете. Така, британския... Представяте ли се нещо, нотариална покана за целувка ли ще бъде? Нещо писмено тя ще му разрешава? Но вие знаете ли, че някои радикални феминистки това вече предлагат? Не да да има официално писано дадено съгласие на жена, а ако нали с нея правите някакви интимности, ка ви трябва да получите от нея официално, може би следващата стъпка ще бъде това да бъде нотариално заверено. И да се изписва какво? Точно какво може, да, да. Може по буза да е сложиш, по дясната не. може да си позволи повече. О, да на секс маняк. Покажете долу. пак картинката, колега от лаптопа, защото е много интересно. Есте на случая произволен сайт. Избирам гласове, не им правя реклама на колегите, всякакви сайтове ще показвам, но вижте какво пише и това е цитирано буквално наистина от, от изявлението. Това е въпросният човек. Бр... Британският министр на отбраната Майкъл Фаун, който обяви оставката си в среда. Среда вечерта. И сега вижте в какво е обвинен. А, британска журналистка, тук почертаното четете, разкри, че по време на вечеря преди 15 години Майкъл Фалън няколко пъти сложил ръката си върху коляното й. Тя го заплашва, че ще го удари с рук. Той се извинил и случаят стигнал до там. И сега човека си подава оставката, обаче забележете реакцията на а, самата журналистка. Защото тя е още по-интересна. Журналистката е разказвала тази история, без обаче да а, подозира а, вероятно, че ще влезе в капана на една яростна а, кампания и чуете какво казва самата потерпеша в кавички Джулия Хартли Бреар. Ако той си тръгва, защото е докоснал коляното ми преди 15 години, наистина става дума за най-абсурдната причина на някой да загуби работата си в историята на Вселената. За това се надявам, че не е заради това. Заяви преди BBC въпросата журналистка Джулия Хартли Бреар. Край на цитата. Благодаря ви, вече ме кара да си вземе част от думите назад. <laughs> <laughs> а, а, самата тя не, самата уж потърпевша, тя не участва в кампанията. Други повеждат кампания срещу него. Ма не, а... как, може така, въобще ще глупости да се занимава една сериозна страна, която има такъв проблем като Брекси да се занимава с тази глупост. Тогава, това, това абсолютно не прави той, честни, не... Да си стави... той не е бил Ма, министр, ]то е бил, но може не... би е бил политик. Вероятно, сега а, не е най-умният начин да охаждаше на жена, като така поставяш ръка върху коляното й, но тя го е скастирал, той се е извинил и е спрял. Приключил се въпроса. Престъпни са въпроса. За яростните автори на кампанията за секс-турмозъм да, обаче, Това е Страховито Чудов... престъпление. Ма чудовищно. Ма то мъж да помогне на жена да идигне нещо, ако носи тежко, му викат, че е шовинист, сексист и така нататък. Те имат... Това са едни такива течения, които са... вече се са развиха. Те са с един яростен феминизъм борба срещу сексизма, срещу хомофобията, пък мултикултурализъм, пък политическа коректност, па език на омразата и такива неща. И тъй като са насадът, те се достигат до едни смехотворни форми. Ето, например, сега няколко примера ще дам, които са много забавни да, да видиме, когато, ма ние това го знаем много добре, когато дадеш коловоза и, и идейно го дадеш, а какви штуртоти а, а, могат да се измислят от хора, които подкрепят това нещо, за да се покажат, че те, са, че те го действат и, да и да се изтъкнат? В музея го, на секса в Нью Йорк представяте ли си господин, всичко? Да, господин, господин доцент, аз обаче имам един въпрос, преди да продължите по темата. А, освен този случай, за британския министър, случай се пренесе и в Европа. А имаше заглавие, а Европейския парламент се оказал гнездо на невиждан секс турмоз Такова заглавие имаше. Ими... Мога да ви го намеря да го покажа тук. Веенята обаче, както обикновено при такива кампании се случва, дойдоха от откъде? От океана. От, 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 от къде дойдоха? А тези неща ли? Те си идват там. Вълната, от... вълната, цялата, от... цялата днешната от... истерия откъде табо... от дойде. Еми, те от Холивуд дойде. Те си тръгнаха от Холивуд, там с артистките, които също си припомняха преди 20 години какво се е случвало и как е станало и така нататък. Така че това си върви. Сега тези нови такива либертарианско-левичарски идеи достигна, така достигнаха до ини много ярки плодове. Например, Посещението внимателно в Музея на секса в Ню Йорк е констатирало, че всички хора, които правят секс, включително и половите мъжки и женски органи, са на бели хора. И се оказало, че има само един мъжки полов орган черен. Това бе нечувана расизъм. Като знаем негативите. Внимавайте обичат секса и мъжете им са... Внимавайте, господин да, доцент, с думичките, защо думичките защото все още да. сме 8 и половина. Така. Да, да. И да значи, не си издействаме някои измисъл на значи, Виждате ли, виждате ли какво, какво, каква чудовищна а, дискриминация и то в а, а, половия живот. Друго нещо. Избор на пола в а, детските градини в Швеция трябва да става след 5 години. Не им се казва по име мъм, момченци, момиченци и така нататък а с някакви средни обращения. Те сами сели да си се изберат пола. Започва дискусия за кръщенето. Значи кръщенето трябвало да става не когато е бебе и да се кръстава Иванчо или Пенка или Марийка, а трябвало да се чака 16 години, за да може човек сам да определи своя пол. Представете ли си, Ами той какво име ще носи? Мъжко, женско, средно ли? Какво име ще носи до тогава, до тези 16 години? Започва дебат и дискусия. В Канада долната камера э, имаше предложение, то не се прие, э, химна да стане полово-неутрален. Тъй като бил много мъжки химна. В Кембридж э, градския съвет вече даде аз извиняв, трето. трети, аз извиняв, Полон, трети пол. Е опитвам се да се го представя с български химн. Мило роденче, ти не. си земно райче. Средното. Мило Родина, женски род. Да, да, Мило родинче. Ми Ти си земно райче. Твоето хубост, твоето, твоето прелест, нямат край. крайче. Крайче, няма Гор... крайче. крайче. Да. Гордо, гордо, старо, планинче. Нещо <laughs> как... такова трябва да бъде. Кажа, че, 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 така, ще, да. Много има женски род, много има мъжки род. Сега род много. Като, като черешката на тортата е един светъл ум, който е прозрял, че в удовлетворението, т.е. уринирането, между мъжа и жената съществува хилядолетно неравенство, което е чудовищно. Като си представяме само мъжът прави тези неща прав, а жената клекнала. Все едно тя е на колене. Можете ли да си представите това нещо? Тя е на колене пред него все едно. И той Чекате, е внесъл законопроект прави... и мъжът да бъде клекнал. Тази работа трябва да се прави клекнал. Става въпрос за физиологическа нужда, да. малка нужда, както е да. наричаме. Да, обаче какво е да. И хилядолетия човечеството не е промяло това нещо. Но сега. той е светъл го промява. В, в моето семейство и е всички мое, доколкото знам, дали мое познати, тая работа я е вършим индивидуално. Не я правим по двойки смисъл. Аз не ходя се съпървате да си в това Не лето, знам, кодожда. обаче... Кой е прав, кой е клекнал си наша работа. Да, не знам. А въпрос Шовека... малко на физиологическо устройство ми се струва. Е, защото... да, няма, физиологическо няма такива. Трябва да се. Трябва се задължи мъжа непременно. Точно за... така. И той ще го прави по този начин. А, ако не го прави, какво му се полага глоба? или е да, ще му Ами, той като е закон, трябва да има нещо. Нека трябва да има някаква глоба, нещо трябва да има. Нещо каторга на превъзпитание. Да, превъзпитание, да, трябва да да, се... Тая някакво да, превъзпитание да му се направи. И да се вземе като сексист и като шовинист. Трябва. Та, ето сега тези неща, това са, с, а, човек може да ги разглежда като безобидни сурогати на цивилизацията. Но всъщност как, за какво става дума? Само това ли е? Сега, обществото се развива по два начина. Еволюция или революция? революция. Сега, разбира се, Революцията сме ги видели в крайни форми, така нататък и така нататък. Безспорно, господствощия елит винаги се страхувал от е, революционни изменения. Не става дума и с такива тътини на революция, но все пак от някакви е, революционни е, е, така, явления. И сега какво трябва да се направи? Първо, трябва да внесеш в е, е, обществото идеология. Внесеш ли в обществото идеология, ти разделяш обществото на три големи групи. Едната група, която подкрепя а, и се стреми как да я развие, другата е индеферентна, третата се бори срещу нея. Тоест, разделяш обществото на три групи. Сега, ние това нещо сме го видяли и си спомняме, например, до какви чудеса се стигаше по 100-годишната на Ленин, когато от сутрин до вечер нали, Ленин беше с нас, имаше и вицове, че той е в леглото ни и какви неща се говореха за него. Освен това, обществото трябва да бъде разделено, освен на страти, то трябва да бъде разделено по полове, по раси, а, за да може още повече то да се фрагментира. А, знаете за... Мисля, че сме говорили за 32-та пола, новите открития, които дойдоха от океана, от зад океана там дойдоха, че има 32 пола, расите расовите квоти и така нататък. Други внесени проблеми, които трябва да се сложат в обществото, това са, освен сексуалните, за които говорихме, това са псевдо проблеми, разбира се, не става просто сексуалните проблеми, не са проблеми, но това не са. те не са от медицинско глед, те са от някакви псевдопроблеми, поставени на такава основа. Расовите проблеми, зеления екстремизъм, който Uh, в момента uh, има зелени екстремисти, които вещаят тук до 15-20 години и така нататък, гибел океана, залива и uh, континентите. Сега аз си спомням, не че планетата не трябва да се опазва, но си спомням подобни такива учени. Uh, Хората от моето поколение си спомнят, имаше едно много хубаво списание Космос. Сестра ми се надпреварвахме, кой ще го вземе пръв, като го пускаха. Да си спомням, че някъде към на средата на 70-те години се вещаеше, че Венеция след 20 години ще потъне с 2 метра вследствие на топенето на ледовете на Световния океан. Това беше началото на 70-те години. И че трябва да се строи Какво стена. Година? 70 някое някоя година. А. А, и трябва да се строи стена, Некъде около 7-8 метра, защото след около 20-25 20, -20 години, са между метра и половина и два са дигне нивото Припомнете, на земната. В коя година сме днес? Еми, от тогава колко години са? 70 и някое да е. 40 отива 40 на 45-6 години. Така, това беше, нали, зеления екстризъм продължава. Той отклане вниманието. Сега. Холивуд вече дава изключително голям пример в това отношение. Виждате, че филмите с вампирите са един след друг. А, започна, значи, вампириадата е последвана от зомбиада. Сега започнали са да стоят в щатите, а, скривалища срещу зомбита. След, <laughs> да. Сериозно ли? Да, бе, сериозно. Срещу зомбита? Да, имало зомби, някои, акуп, които срещу, срещу освен да, атом не там, да и срещу зомбита. Okay. Сега, Катастрофизма, виждате какви филми, колко филми има, как Земята изчезва. Междузвездните войни ги знаем. Криминалните ги знаем. Междузвездните войни. Исторически... Са... Те, са... Приказка. те са... Не, не, те са една разкошна. Те са, прича, те са Но. Историческите приказки. Ме те ни заливат, защото те, холивудските режисьори и автори, да четат историята им е много сложно. Чакайте, къде те не изчезнаха? Не а, къде обаче изчезнаха? Айде, това е изкуство. В изкуството има... много често има и много въображение, има, Ана... има алюзии. Холивуд направи големи когато... не, ми, когато филми често... с историческа тематика и разкошни. Когато правиш фентази, а, много често ти правиш е някакви връзки, алюзии с, с, с... То е а, реални, реални обстоятелства и е, процеси е, на земята да, гема в Thrones, Игра на тронове, вижте. А, игра на тронове, искам да ви кажа, че ако а, се съпостави с някои сюжети от, да кажем, историческата, тя е на база на исторически събития, разбира се, пак художествена продукция отново беше на HBO, а, Рим. И някои моменти от историята на самата същата Англия, войната на червената и на белата. Роза, ще видите колко много съвпадения има. А, но веслата ми е друга. Разбираемо е да има такива, такива сюжети и писано направене е добре. Не, не, нещо против. Къде изчезнах обаче истинските... Хубавите Социални драми, исторически драми... няма, е, ме, няма. А, няма. Значи, а, става една финансова криза. 9 милиона загубват работата си и 5 милиона загубват домовете си. Няма филм за тези хора. Няма филм за тези хора. Ема за това пак има крайно левичарски филми в фалшификации на това е Майкъл Мур. Да кажем. Да, защото и това го има. Нали, е... И е, това е сега, значи и последното, Но това което по -документалките, е... документалките, да? Така, последното, което е, това е раждането на едни нови революционери. Те не са социални революционери, те не са за социална промена в обществото, а обществото има нужда от социална промена, защото социалното наравенство се увеличава. Ето тази финансова криза и западните експерти и всички показаха, че разликът средната класа се стопява, да се е намаляла. Това, не понася ли удара а точно това, което създаде едно относително, относително, защото той идеално се, няма, това е... демократично, относително стабилно Основите. и относително благоденстващо общество, общество. и в Съединените щати, се. и в Канада, намаля... и в Европа. Еми ето с точно средната класа, да, която беше основа. Еми ето всичкото това, да разделяш обществото, да го фрагментираш, да намираш псевдопроблеми, да намираш псевдореволюционери, защото това са революционери, те са имат за революционери. Тези а, там феминистки, не знам кои те са и революционери. А средната класа от ниска до висока средна класа всъщност какво е? Това са, като започва от работници, специалисти, квалифицирани. Да, добре квалифицирани работници, а, мине се през такива дължности, като а, лекари да, а, лекарите там са по-високо. Но учители, не, да кажем, учител. а, и така нататък, а до, до а, бизнес, бизнес обаче, древния бизнес. Не, не, това е... Зато е интелигенцията, с да. изключение на високия там и тя си в съдна така. Тоест, тези около 50%, м -м. даже над 50% в някои страни бяха станали от, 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 от хората на да. страната. И това е стабилната държава. Това е стабилната държава. Които произвеждаха да. основната част от брутния вътрешен продукт и плащаха основната част от данъц. данъците. Те, те крепат и традициите, те крепат и националното чувство, те крепат те, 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 всъщност нацията, те дават основата на нацията. Какво се опитате да, да ни кажете? Че ами да ви някой пазна... съзнателно се опитва да ами, разумси... ами Разбира се, ами разбира се, разбира се. Я го обосновете, моля. Ами, ами ето, значи със всичкото това нещо, като цепиш обществото по най-различни разрази, като маргализираш групите, като намаляваш силата на тези, които могат да направят нещо, като... Абе, колеги, стига и това този развод там от половин час, говорим а, вече за турмоз по холивудски. Благодаря сме, не го най-седне. Като а тласкаш и, и финансираш, защото те някои от тези хора са и финансирани, псевдореволюционери, които вместо да се занимават с реалните неща, те откланят вниманието на обществото в съвсем такива измислени проблеми. Всичкото това нещо осигурява спокойствието на най-високите страти от обществото, най-едрия бизнес и да си се развива корпоративната престъпност и тя да си продължава да си съществува. Добре, господин доцел. И той и срещу нацията, и срещу отечеството, защото висшия етаж, висшия слой, той не се интересува да има силна нация, тя да има един облик, тя да има не една... Не се интересува да има силна държава, силна в смисъл си... стабилна, с добре изградени институции, а, то, а не държава, която се бърка във всичко. Аз имам правил това под силна т.е. с ясни закони, с добре изградени институции, която да се грижи за опазване на реда, тайма основните правила да се спазват, а не да се бърка на всяка ли. Реда, въпросът е там на нея. <съкък> Около нея да има ред. <съкък> <съкък> в смисъл да ни я да закачат Не, тя да е спокойна. Чувал съм и друг, да е път... друг път тази теза на едно... Един въпрос имам. А каква име Изгората на тези, които вие подозирате, че участват в този предварително замислен план за а, разграждане, деградация на обществото. В крайна сметка няма да се окажат те в една ситуация, в която е едно разградено, разбъркано общество, объркане държави, в която конфликтите а, почват да избъркат. Атентатите не прощават. Гнева, беса на някакви такива нали, не прощават. Той, вярвам, че основно ще, ще го понесат масата, нали, по, тези, които са по, по, с по-малко финансови възможности, но понякога понасят такива удари и най-богатите включително. Няма как. Нали... Това да, но вижте. Ще... Какъв е, ми е интересът да го правят? Що го правят? Няма също тях, не може да стане никаква особена сила голяма. Не може да стане една голяма партия, която да обедини милиони хора, защото те, ще ги, те са разкъсани покрай това, те имат и ни псевдовождове те имат една псевдотематика на обществото. А и, като, и като, фанат медиите в ръцете си да обработат общественото мнение както трябва, те не могат, те не, по такъв начин не се позволява да има една сериозна сила, която наистина да има, иска сериозни промени. А не да говорят само на речите светов, нашия дух, ние така, свободата, достоинство, нали? Това всичко е много хубави думи. Въпросът е, че те се плащат тия думи. А колкото за някои капиталисти, ами че нашите капиталисти насрезаха ли на който стоят, сега не е имало работна ръка. Ами че кой изгони тия хора? Кой изгони този, тези хора? Когато за минимална заплата се искаше 25 години, висше образование, компютърна грамотност, два езика и стаж по специалността. И даваха минимална заплата, защото тогава безработцата Сега като ги изгониха тия хора, или те си намериха работа, ао, какво ще правим сега? трябва да внасяме хора отвън към, те сега дали ще ни вършат работа и така нататък, и така нататък. Нали? Така че, много от тези хора а, не са много така задълбочени в, в далечното бъдеще. Те се интересуват след 2-3 години там борсата, как ще бъде курса на долара, там борсите, банките и така нататък, за да си играят игрите. Че има много от тях, които ръшат економиката. Тези далавераджи, които работят на борсите и така нататък и ä, правят предприятия, които леко ги фалират, за да ги изкупат на ефтини акциите им ефтино и после е, да, тя, ги, всъщност, да ги стабилизират са, и да ги пустат на по финансова не, кризовата... да, Тя си, да, 2008 киметя, година, разбира се, че беше предизвикана да, точно от такъв не тип не да. спекулации. Разбира се, разбира се. И то даже не става въпрос за нормалните в кавички борсови спекулации, ставаше въпрос за една гигантска измама. Те се навързаха, създадоха си политически лобита, университетски лобби Те, променяха, променяха да? на Те промениха законодателството в продължение на 10-15 години, за да, свалят, да могат да изварят тези сектора от регулация. Uh, и в крайна сметка доведоха до най-гигантската кражба в uh, световната история. Само се са, на Съединените щати това струваше някъде от порядъка. Те директно 4, но индиректно се говори за около 10 трилиона долара. Годата... А на света го умножете още по повече. го даде държавата те си прибраха. интересно е, че няма осъден, въпреки обещанията Не. на президента Обама, който нали? като дойде, ще да такова. Не, съдени, Няма Не. напротив голяма част от същите продължават да... Ма те някои гръпат, си взеха да. и дивидендите си ги взеха и бонусите към заплатите, <къх> които е, са колосални. И е, е, какво сега през цялото време се опитате да ви кажете, че това не е просто така случайно. Не са някакви истерии на някакви изперкали, както започваме да говорим а, в случая с кампанията за секс за изперкали а, крайни левичаро-либерали и феми... крайни феминистки. А, защото тук аз веднага обаче искам да направя оговорка. Проблема съществува. Кое? За сектор, за сектор мозък. Да. Разбира се. И на всичкото отгоре, той е бил толериран и крит в Холивуд и то са от същите сладоранки, включително една много уважаема от мен актриса, като Разбира Мерил Стрип, се. която много приказваше срещу Тръмп и беше обявила за велик гени. гений. А, е, покажете този колега. Обижда, от екрана. Обижите, така нататък, Покажете въкраната. го, покажете го. Е, е, този го беше обявила за вели гени. А този въпрос не е те Харви Лайнстин, разгоненият холивудски колос, за който наистина излязоха страшни данни. Само, че то му толкова години. Толкова много засегнат. Гонят по отро И тя жертва неговите е не стигнала до края, защото тя се опънала и потърсила помощ. И той се е отказал, но Оказаха се десетки. Седяли, мълчали. Та е същата, която нападна Тръмп заради една дев, че бил имитирал някакъв, някакъв недък на репортер. И се оказа, че не е така а и заради грубите му думи по повод ухажването му на една жена, която му отказва на Тръмп. Да. Да. Отказва му и той е спрял. Тая е същата си мълчеше като пукал. Не знаела, не разбирала. Не знаела ли? Не разбирала ли? Не а си приказва холи Но проблемът го има, наистина. Въпросът е, че... има. Въпросът е, че този проблем лицемерно беше превърнат сега в някакъв лов на вещици. Еми, Както лицемерно беше превърнато в... Ами, защото като им зададе някой този въпрос, за който аз зададах за 9 милиона безработни и 5 милиона без жилища, какво значи това да останеш без жилище? Да, значи, отиваш друг врата, отиваш на някаква на, на съвсем от детето ти в друго училище, жена ти пътуваш и така нататък. Или, е, значи това е трагедия въз, за семейството. Не. Ти си на първо 50 години живееш в този квартал или 20 или така нататък. А, нали? Колкото са му били американците. Ами ето така се измислят и извънът става, че Холивуд, ето, обявява се срещу Тръмп, ето, обявява се как изчиства вътрешните си редици и той става изключително чист и морален, бе. Ма те се оплескаха до ушите от всякъде. Включително се оказа, че Кевин Спейс е нали, човек, който е хомосексуалист, защото това не можаха да му го простят, и... че е хомосексуалист. Ето някий... е, като тръгна някой път, ти не можеш да го фанеш. Кълбото. <laughs> <laughs> Даваш насоката, обаче, тя може да се разлее водата. Бента, като го отприщиш, Стават и такива за вас, работи, аз... но ето стават, те са честни, морални. Вие говорите... Чиста, чиста, чистото. Вие говорите Чисто на макро цяло. ниво и добре, аз до голяма степен съм склонен да, да се съгласа с вас. Но аз виждам на малко по-малко на по-низко ниво, че тук, освен на макро ниво, тези процеси, които вие говорите, на малко по-долу ниво, конкретно в тази, този бранш, конкретно за хора в отговорността, но и целият този бранш, цари е едно чудовищно лицемерие невероятно, значи, комсомолските секретари на времето, които не говореха за следното комунистическо бъдеще, а след това крадяха или правяха, нали? Те са цвете претягвайте. те са морален пример. Просто аз те не беха толкова сумни и изобретателни. Да, и тук се прави. Да, и се прави. Затова да. трябва изобретателност и рафинираност. Да, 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 рафинираност. да. Трябва поколение наред да се го възпитава. После те се имат имидж майка и там така, така. така. Как да се държиш, как да се обличаш, какво да правиш, как Добре. да говориш. Добре, сега ще включвам зрителите, но искахте, аз ви прекъснах да довършете си... Не, това беше за мене, че всичкото това нещо имат в полза една върхушка отгоре. Няма полза нито средната класа, нито средната буржуазия да не говориме за по-низките слоеве от обществото. А иначе в тези кампании... Тай ги на гласа. В тези кампании се стигна наистина до някакви а, абсолютно а, такива невероятни куриози. Ние дадохме ви примера вече с британският а, а, министър, но а, имаше и други примери в момента. Аз, аз съм си ги отворил, съм ги подготвил да успя бързо да ги намеря. Да... Ами, например, да се ожениш за някого и след това да напишеш книга, след като си се развел, където да опишеш сексуалния си живот. Е, това са вече... Това са такива... Ама Та, тет... това е абсолютно неморално. Вижте, това в Европа нека си не върви. Е това в Европа нека си не върви. Но това бизнесът е нацист. Ето един пример, Дженефър Лоренс. Дженефър Лоренс, е... красива и е, тълнатлива млада актриса. Ето е, симпатягата. Тя се оплака, разказва за турмоза, който е търпяла като неизвестна актриса. От думичките обаче се разбира, че а, когато била, тя сега е на 27, но тогава, когато била по-млада, я накарали да се съблече почти гола, това е спобелял за приогледа за някаква роля и казали, че а, а, ето, вижте, какво е обидало. Казаха ми, че трябва да само с 7 кг за 2 седмици заради ролята. Едно от момичите при мен беше уволнено. Глупости на търкалетата, нали? Прослушване за, за роля. Не е уволнено, не е избрано за ролята. Не е избран. Защото не беше успяла да отслабне достатъчно бързо, добави тя. Само, че ролята очевидно е изисквала слабо момиче. Тя... Благодаря, колега, достатъчно. Това за нея е било да турмоз. И, и тя го описа като сексуална, защото е накарала да се влече не гола, и то цяла комисия пред нея. Нали? Не е да кажеш, на самия някой се облече да, съблече, да нали, по бански, по бельо, всъщност, да, да, видят фигурата й. Защото ролята го изисква. Той имаше мъже, а, които да кажем, да кажем, за че на фитнес да станат по-яки и така а, нататък. Разбира се. Пример е Шарли Старон с жена ще дам пример, която се превърна на, на, чудовището и как се преобрази и колко време си променеше и, и, и лицето и, и тялото, за да влезе в тая роля. Аз поред скромното ми мнение, въпреки че на повечето година е доста по-хубаво от тази тук е кукла. Но ето, и тя тормозена. Жето Това е било тормоз. Еми то като стане мода и вече всички ще кажат, че са тормозени. Така, добре. Зрители, нека да пуснем първи Зрител, добър вечер. Добър вечер, господин Иванов, Желянскъв от Бургас. Да, добър вечер и на вашия гост. Кратък коментар и въпрос. Холивуд е съвре, съвременния, съвременна инквизиция на едновремешната Ватикана. Това е днешния съвремен Холивуд. Това не е краткият коментар. А към вашия гост въпрос. Не виждате ли във всичко онова, което става в така наречените съвремени демокрации, Отхода наречен хазански менталитет. Благодаря. Добре, благодаря. Бутват не някой към определена... Да, да. Световната конспирация. Не, и към определена религия не бутват, но... Да, да, да. Да. Слушай, ви. А? Въпрос имаше към вас. Ще отговаряте или да, или да прескочим въпроса? Не, не. Добре. Световната конспирация. Аз... А... занимавам С, а... Аз обаче... Аз обаче искам, а, искам, искам да, да, покажа а, още нещичко, защото е, защото е много, много интересно. Ето този човек, виждате ли го? Покажете го, колеги шефът на студио Пиксар, Към от Дисни, прочутото студио, което прави много анимационни филми, страхотни филми, между другото. Та той, Джон Лассетър, едно от най-големите имена в анимацията, се оттегля от Дисни, за да избегне вълна от обвинение в сексуален тормоз. Ето този човек. Знаете ли какво му е прегрешението? Нямам време да ви го чета буквално, но... А... Всъщност никой не го обвинява в, да кажем, насилие или дори искане просто да се направи остата за секс. Не, просто има навика да прегръща и служителите си, и партньора и така нататък. Не просто да се ръкува, а да ги прегръща. Понякога дори среща ги целува, забележете по бузата. По това става повод някои от тях да заговорят, че са почувствали сексуално изтърмозане и този човек, който е гений наистина, когато поведението му... Ама нито един не твърди, че има някакъв сексуален подтекст. Ме нашите артисти а... тогава, като се видят и се целуват и във вид и с това е... Аз изпълням спомням, сестра ми е била артист не, и съм се, се удивлявал. Те непрекъснат се целуват, като видят. И човека се извинява. Да. Казва, а, а, тогава а... са страшно те. Това негово колко... поведение е известно от много години. Между другото имаше една хумористична статия а, така, с а, добро чувство за него написана, за успехите на студиото под него ръководство, той кой е направил, па хората, които работят с него, па е екипа, който е спава да се заде така. И там а, а, журналистът беше написал че за този негов навек и каза, че го видял как за един ден е да прегърне. При срещата си 48 души. Това го прави публично. При да. всички става просто за прегърта. Да. Нали? Не, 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 не. И какво ще има това? Това е известно преди 10-15 години беше статията. Еми, сега човека го накараха да се извини. Той не си дала сметка, че по този начин а, а, Uh, всъщност поставя някои хора в усещането да се чувстват сексуално тормозени от преграда. Да, Утре ще се чувстват сексуално тормозени от uh, подаване на ръка. В uh -huh. други ден, а впрочем има една такава статия uh -huh. на яростните феминистки. от Вежките отношения... Поглед да ви... и от помисъл. Да. Ако тя реши, господин доцент, да. че вие даже без да я гледате, мислите нещо, нещо за нея, да, за мислени, има право да, да ви осъди за сексуален тормоз. Да, да, да. И вие не можете да се защитите. Да няма как да се защитите. Ластив поглед, да. Ма даже и да не я гледате. Просто си мислите. Мислите. А тя как отгатва това? Никакво значение няма. Тя има право. Вие а сте право. експлуататор и насилник. Това а? е логиката. Следващия е зрител и последен, защото да, не свърши. Иван е. Симирно се от София. Понеже... Много кратък, много ви моля, времето не свършва. Слушам ви. Е, добре. Много симпатизирам на госта, защото той е като, както казва Вазов в Чичовци, много чело, много знае. <съква> да. Затова не мога да го попитам как смята той. Фукуява написа края на историята, защото смята, че всички държави вече ще минат в а, този либералната демокрация и няма да има никакво развитие. Но аз мисля, че историята много ясно показва, че Монтескю е много прав, като казва той цветето на свободата ни вирее на всяка почва. Така че човечеството трябва да схване, че ако божа за демокрация е добра за Франция, този ислямския свят трябва непременно тиранин. Ja. А, да, така истина. Е, или както Китай трябва. Н да... Нека да оставям възможност Тряху на госта да ви отговори с едно изречение. Смята ли, че Русия така е. Uh, метафизично е същински е носител на абсолютната монархия. Ничи се е възхищавало от това. Добре, Всех въпрос. Както. ви, ами... отговор. Края на историята, не може да има края на историята, докато имаме развитие на човешкото общество. Ние едно време смятахме, че с комунизма едва ли нещо свърши. Историята, че това е венец на всичките до сега усилия на човечеството да изгради някакво по-съвършено общество и че при него няма да има основни и съществени противоречия, само маловажни, така че край на историята няма. Фукояма отдавна ги писат тези работи, развитие ще има. Видяхме краха на а за затова... съвременния либерализъм. А за това Съвремени... дали в Русия е някакъв уникален друг модел за, за цивилизация. Защото и това пита нашия е зрител в интересна истина. Русия в момента а... има имперски, още ни живяни имперски Но комплекси. Той пита за модел на цивилизация, обаче не за имперски комплекси. Защото имперски комплекс има и е, Ама... Съединените щати, даже е... по-силни и Ама така нататък. Ето, имперския комплекс за какво води? След като, примерно, се прави едно изследване социологическо и в европейците, повечето казват, какво е силна държава. Те казват, силна държава е, когато държавата е економически могъща, когато имаме право вред, когато същени нашите свободи и когато хората от цял свят искат да дойдат да живеят при нас. В Русия какво се отговаря? Бълженството отговаря, силна държава е, когато другите се плашат от нас. Uh, Виждате ли да. какъв начин на мислене? Разбрах Това е добър ви... начин на мислене. Колеги... 20... Той се махна, разбира се. Колеги, 21 часа мина. Много ви моля, скрийте тези надписи. Хората продължават да звънят, а нашето време изтече. Даже навлизаме вече в времето на част по България, което никак не е хубаво. А, много благодаря на, на моя гост. Виждате резултатите от СМС-анкетата. <кълък> Между другото, повечето гласуване на наши зрители смятат, че въпреки развода с Великобритания, излизането на Великобритания, Европейския съюз няма да стане по спотен даже напротив. Ето виждате. Много интересен резултат. А вие, уважаеми зрители, да благодарим на госта доцент Иван Цеков и да ви призовем пак вас да останете с част по България. Професор Пламен Павлов. Благодаря ви. Гледайте.